Здравейте, приятели! Това е трета част и ние продължаваме нагоре. Чешмата все още е тук. И казахме 74 пъти майка ти. 75. Сега ще продължим нагоре до някаква степен и после се връщаме, защото днес на зимата става късно. И най-много да не стане някаква щуртия и затова да. Понеже сега тук има малка къщура. Да, вие няма да я видите, бас тъмни. И нищо не се чува вече, не се чува вода. Да, изнъж става много тихо. Аба, гляда, там така. Уу, съвсем малко се отдалчим и вече не се чува. Да, защото ехото тук е явно трудно достижимо. Обаче, като гледам хора, в тази част, когато бях идвал веднъж, нямаше смисъл пътеки. Добре, имало е пътеки. Винаги имало пътеки, обаче не е имало толкова запазени места. Обаче... Понеже... А, стига вече, стига. Стига, че сте джанки човек. Сега... Понеже... Има... Много неексплорнати места и пътища, които не сме експлорвали. И нямаме време и намерение да ги експлорваме. Ние смятаме да стигнем сега до някъде и да се върнем. Да, тук има разрушена къщурка, е било явно. Тук на къщурка не мяза. Добре де, тук на къщурка не мяза. Вижте пътеката. Може да е било кънефък, знаеш ли? Уважаеми зрители, вижте пътя какъв е. Нарочно обърнах, за да го видите. Ай, кой ги правил тези пътчета? То в Майнкрафт мога да ги направя по-прави, бе. Ужас, бе. Ужас, бе, хора. Аз за първ път минавам тук нагоре. Знам само до половинта. До половинта да знам пътя. И вече нататъка не го знам. Защото преди време, когато минах тук, пътя беше свободен. Сега може пък да е затворен с някаква врата или някаква ограда. И в момента май че виждам някаква ограда ли. Или просто пак е завойче. Не съм много сигурен, сега ще го видите вие. Ето и май че завойче. Да, завойче. Да, уважаеми зрители, завойче. Завойче. Човек, защо ми се струва, че можем да излезем от една страна на гората, която тя е там всъщност? Дали? Малко ме съмня. Той, уважаеми зрители, той много иска вече да се прибираме към наша територия. Имаме още бая път. Да. Най-много видеото да стане 4 части. Не е много сигурно. Това е тази част. Да, това е трета част, но ако видеото стане 4 части, в зависимост от това, че нашата експедиция още продължава... Ай, ки сте пътеки, бе! Малък армия е това. Топто с път е 12. Оу, уважаем, вижте тритва. Оу, ужас. Чувай. Окей, хора. Ние просто вървим. И аз си представете, ако излезем до вилата Незабравка. Айде! Окей, хора. Пак стигнахме до това куче. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Добре, вземи някаква пръчка, нещо такова. За какво? Не искам да не лая това псе, бе. Абе, то не е само едно. Добре. Трябва да сме спокойни, мирни, тихички. Те смятам, че ги бъс, човек. Бъс. Ма ние само вървим, ние нищо лошо не правим, брат. И аз си представя сега, кой ми изкочи, човек. Какво ще правим? Ми то май така ще стане. Окей. От всякъде това ни ръмджат. Добре, хора. Чакай, ръмжи. Да. Като правиш пауза,
Тук е ръмжим. Можем ли нагоре да минем всъщност? Добре, съм мирен. Бас, кучето, човек. Ту, те идват към нас, ту не. Не знам. Окей, хора. Окей, хора. Виждаме затрудняване по пътя. Най-много да нямаме много видимост. Затова сега с тези мили хора, които ще дойдат отгоре, ще минем с тях нагоре. Ако на... Реведат през минното поле на кучетата. Здравейте, Здравейте! Ами не можем да минем. Да. Разхождаме се, снимаме клипове и така. Да, ние сме да. Едната черната малко постоянно да хапе. А, не, там да. Е едната вързана. Можем ли да минем отгоре? Може да, от тук. Аз ще изведем към город. Да, от тук. Да. Широкия път направи злите на полигона и там надолу път. Да. Нали може кучетата само да ни джавкат много? Чакай, аз ще дай кучката да не ги ухапят децата. Айде, мой чете, посяга че вам, да не му ухапят. Айде. Айде, върни по-бързо, върни. Върни лапицата. Тук ми идва толкова да дойда ги отбране, че такито хора минават. Да, а пък ние се разхождаме всъщност и снимаме видеоклипове. Да, хубавата природа се разхождаме да, и... Дай тебе! Наша природа е най-хубава от целия свят, ама който я разбира. Да. И наша държава също. Ама ние всеки ден така обикаляме тук. Да, тук да дойдем на чист въздух да... Ние тук ще има, един тук живеем. Да, бе, разбирам. Имаме апартамент тук същото. Лично си е наш. Да, да. Децата си имат апартамент и отделно. Ева да. Тук, али... Ще вземе тук. Айде. Така. Тук, тъй, така къде имаш шута. Където да следи за долу, ще лие долу на магистралата. Да, бе, ние знаем това. Обаче сега минаваме от тук за първи път сега минаваме от тук отдолу и зато да, и да. Не го знаехме. Сега да видим къде ще изведе този път и ще го знаем и за следващия път. Хубаво ли е, аз карвай се със тези хубави, които е такова. Това са движи човек. Е, тук аз седял, тук с един пълни хубав, тук апартамента не се стои. Да, така е, всъщност в апартамента е, но... Обзавей да направя лапета, тук направя кучето ли там. Да. Аз се почитам, мога си да седя в тия стая се затворя. Еми да. Тия панелни стаи. Тук е много по-хубаво, да. Чисто и да. Е, тук шучето. Направо излиза, на полигона отивате му. Да, да, окей. Това път пак към долу отивате да следите, да. Защото пак отивате долу на магистралата. Добре. Да. Айде, чао, лека вечер. Не, лека вечер. Лека вечер. Лека вечер. Хора, майче, наистина ни помогнаха тези дядо и баба. Вижте, какви бяха дружелюбни хора. А, 70 и колко са наха? 76? 76, да. 76 пъти, казахме вече майка ти. 77. А да, и вече смисъл, да. Всъщност, братле, видя ли ни от къде излезнахме толкова? Ако бяхме минали отдолу, а не нагоре, можехме да минем, можехме да излезем сигурно от долната страна. Обаче... Да, ние от там чак дойдохме. Нататък. Обаче все пак, ако сте забелязали, май сега тук не сте идвали много на тази посока. Кой идва? Чакай, бе, ние щяхме да дойдем, обаче помниш ли, че там беше блокиран пътя с... О, Джанко. Беше пътя блокнат. Това път е, бе. Да? Това път? Да. Чак се трябва да идем. Май! Сега човек, ако минем през вилата незабравка, тогава вече ще съм лайка бас. А, Джанка. А, уважаеми зрители, много странен феномен. Ту червена, ту зелена.
Какво на майка ли? 77. И! Да, беше сладка човек. Братко, дай ти телефона, не в мен. Не. А, добре. Уважаеми зрители. Уоу! Какво е? Помниш това място е? Да, помня го. Уоу! Уважаеми зрители, да. Точно ще излезем до вилата. Не забрав. Валентина, в мен сме до вила Валентина. Да, е вила Валентина, верно. Бяхме сигнали преди тук. Да, тук но пътя беше по-хубав и нямаше затруднения. Сега ще погледна напред, да огледам пътя. Да, наистина е така, уважаеми зрители. 10-минутно видео, което е перфект за сега. Да, знам, че много тръскаме, но какво да можем да направим? Да, уважаеми зрители, стигнахме до вила Незабравка. Уоу! Ето е, ето е. Ето е, хора, вила Незабравка, е там е точно тя. Дървената каштура. Не та, разрушената е мета. Дървената, е там на. Да, хора. Вижте какво чудо. Ние се озовахме тука. Каква пълна обиколка направихме. Направихме една пълна обиколка. И сега всъщност, докато се приберем, явно ще има още едно видео. Ще бъде четвърта финална част. Ще бъде... Няма да е, може би. Няма са пак 5 части. Ще бъде 4, така максимум 4 части този път. Обаче вече смятам да се стремим да... Нашите влогове да бъдат в максимум 3 части. Максимум, че. 3 части. Или 2 части. Това ще бъде нашия максимум. Но още човек ще го обмислим. Ще го обмислим как ще... А, да, лада нива. Тук обаче някакво по човек топло, спокойно. Мястото пак е винаги... Да, мястото пак е същото. Хубаво е. Е, това е хубавото, че ние... Е, добре, че бяха у ние баба и дядо са. И даже ги хванахме и в клипа, даже и вие можете да ги видите. Обаче бабата много мирише. Аз бях зад нея. Дупка. Стъби го дупка. А, добре. Аз бях зад нея и ми мирише бая на старо. Явно не се е къпала при бая рева. А, не кажу, баня имат. Може. О, верно е, че те нямат баня. Добре, човек. Ай, задай си въпроса. Не ги ли е страх в лозята да живеят съвсем сами, без ток, без вода? Не ги ли е страх? Те, че имат вода, сигурно имат вода. Да, имат от дъжда или някакъв кладенец или някаква сонда. Ама ток, откъде е, хора, ток? Освен соларни батерии. Е, аз използвам соларни батерии у дома. Знаеш, че съм си направил едно соларно панелче. Снимаш си врата. Знам, човек, знам. Умалявам ме ръката вече. Ти какво очакваш, брат? А, фиг. А, фиг. Обърна на обрат, какво ще стане? Я, един комар, тук ще дойде. Па, си майката. Човек, ще го обърна обратно, брат. Честно ти казвам. Ай, така ще го обърна, защото така ще ми е най-лесно. Ама да, моля, да, че какво ще се пъцат? Еми, какво да го направя клипа? Бал съм го. Пак ще стане клип. Ще бъде 2-1. А? Ще обърнеш го към тази страна. Но само за малко. Не, ме, е така някакво ще бъде. Е, аз ще като ги преглеждам на компа и съм и на една страна и те трябва си. Врата трябва да си укъра и те си го пръснам врата. Въпреки, че имам болки във врата, хора. Имам страшни болки във врата. Да. Това вече го казах. Ай, човек, ние изоставаме с майка ти, бе. 77. Изоставаме. Опа! 78! В близките 6 минути ще можем ли да ги направим 100? Поне третата част да бъде завършена с 100 пъти казвания на майка ти. 80, ако
Ги брин. И с мен и с теб 80. 80-я, дали бе? Ага. 81 пъти казвания на майка ти! 82. 82. Ай, е. Виж само къде сме. Да, е. Виж къде сме. Човек, знаеш ли откъде могат да имат вода, е, брат? Чешмата. Чешмичката. Сега се сетих. Нали има там чешмичка? Обаче, човек, много ми беше чудно. Унази река откъде идваше? На тебе не си ли беше чудно? Коя река? О, унази? Да, е. Да, само гледи. Уважаеми зрители, вижте каква гледка е, хора. Вижте каква гледка е, вижте природа, бе, хора. Сега, човек, знам. Вижте да, акацията, акацията е най-хубава. Знам, човек, много си хубав, да. Продължава да ме си. Факова, акация, човек. О, забляваме реката. О, да! А! Къде сме до Жабокярника? Да, до Жабокярника. А може малко да ползирам, всъщност. Да, така и ще направим, уважаеми зрители. Тук видях жаба. Добре. Чао! Окей, хора, здравейте! Вече сме до гората! Близо до нас, където ме дали... Схващате ли ми главата? У мен си в устата. Ой, е, мадафака! Правим римите! О, мадафака! Пак е на английски. А, да! И при положение, че... Казахме няколко пъти мадафака. Казахме няколко пъти майка ти през това време и сега станаха 94. Не, вече се слуга към 98. Стига е, 98 пъти казахме майка ти. Опа. 99 път казахме това. Да, вие не го чухте през това време, но ние го казахме няколко пъти вече. И мисля за финал, за финал вече, когато стане финала, да го кажем стотния път. Да кажем думата май. Думата май. Завършваща с още някакво буквички. Ка. Не де го казва. Ай, че още няма край. Имаме още 3 минути видео. Ай, все пак ние за тези 3 минути ще стигнем близо до вкъщи. Човек, забелязали ли, че излезнахме в 6:30, сега е вече 8. Час 30 минути обикаляме, човек. Mm-hmm. Ай, все пак, все пак стана клип супер, все пак, какво да ви кажа. Ходихме на място, теле, минахме от място, което знаем или не го знаем, аз го знах, аз го знаем, аз го знаех. Тук си едно, това е ланяна вода. Аз го знаех това място, обаче се правих, че не го знам, защото исках да шашна Фокси, обаче Фокси не се шашка, защото го... Защото знае, че... Той знае, че аз знам. От факта пък, че той не знае. Пак ще позаде Фокси, всъщност пак е някъде дете от мене. Пак ли плюеш, бе? Плювалник.com. Окей, хора, мен пак ме заболя ръката. Ужас, бе, хора, защото не ги ме заболява тази ръка? А, те ни казахме баща ти, бе. Казахме един път, сега това е втори път. Да. Баща ти, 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 баща ти. Аз сега ги превръх купи ти и казах. Два е синят. Може би. Your father. Дали ще направим 100 казвания на баща ти? Си. Въпреки, че стигнахме до... До 90. О! Това тук, човек! Това е тук. Това пише бисквитки, тук. Бисквитки тук. Не помниш ли, че тук бяхме написали оня ден, оня ден. Аз бях тук, когато на заваля града. Дъжда. Града. Дъжда. Е, тук нямаше градушка. Обаче забелязали, че тук е още влажно, мокро, някакво такова. Уважаеми зрители, ако чувате жабата,
Не се стръскайте. Ще чуете още. Защото жаба, викали сме жаба. Жаба. Не мога. Правилно на вас кодък. Не мога. Що? Запуши ние са ми двата зъба. Запушено ми е място между двата зъба от толкова много джанки. Сега като се приберат, трябва да се измия за зъбките. Аз имам разстояние между тях. Ми, ми, зъбките, ми. А, човек, 20 минути и 40 секунди. Пауза. Окей. Okay. Бай, до после след това. Краката на Гери Никол. Космати. Космати и... Криво... И краки. И крив... И кривати. Да. Краката на Гери Никол. Като паякса. Като паякса. Оха. Кръкай, земена. Сега е втория. Чакай, сега ще обезкосмим. Много космим огурката. Ще много блъцкат бе. Какво ли е стало? О, леле, блъцкат бе хора. Обезкосмих ми е. Да, малко има пъпки. Окей, okay, хора. Ние вече се прибираме. Не знам какво правим. Аре следващия път, човек, да влезем в гората. Искаш ли? Лайно. Лайно. Ти на кога викаш лайно, бе? Майка ти. Оооо! Стотен път! На майка ти! Стой първи! Нали ще ги докараме 130? Да не пробваме азика. Ай да пробваме, уважаеми зрители, 130 пъти на майка ти, а? На майка ти. 104 пъти става. 104 пъти майка ти, хора. 105. Ами хора, смисъл искам да ви... Да ви... майка ти. 106. Искам да кажа, че това ще бъде край на трета част. О, да, ще има четвърта част. Но защо? Тя ще бъде в... В рамките на 7-8 минути, където казваме 130-ния път на майка ти. Сега станаха 106 майка ти, 107 майка ти, 108 майка ти, 109 майка ти, 110 майка ти, 111 майка ти, 112 майка ти, опа, 113 майка ти, 115 майка ти, айде! До тук ще кажем 116 вече майка ти. Да, окей, okay, хора, ще се завърнем в четвъртата част за... При майка ти. При майка ти. Не, вече са. 118, да. Опа, мязам така да ужас. Айде, сете. Окей, okay, ще се завърнем в четвъртата част, която ще бъде в рамките на 10 минути. Казвайки майка ти. 119 пъти. О, да. Майка ти. 120 пъти. Окей, okay, явно няма се връщаме в... Няма да правим... Четвърт час, ще ги кажем в тази част, финална, която ще бъде 30 минути, не ми пука, що сме пичове! И сега ще ви кажем 130 пъти майка ти, опа! 121 майка ти, 122 майка ти, 123 майка ти, 124 майка ти, 125 майка ти, 126 майка ти, 127 майка ти, 128 майка ти, 130 майка ти! О, да! Окей, okay, хора, стига вече сме опитвали с майка ти, защото станаха 132. Опитвали с майка ти. Защото станаха 132. Няма как станеш майка ти, майка ти има проблем. Какво правиш, става майка ти? 135! Окей, okay, хора, смятаме ние вече да се прибираме, т.е. ние вече се прибираме, де? И да, това ще бъде финала! О, oh, yeah! Фокси, къде е пак забля? Ох, майко ли пак чух? Да. 136. 137 отиде. Окей, 137 пъти майка ти, хора. 138. Аре, ще ги направим 140, приятели. Да ви кажем още веднъж. Майка ти. Майка ти? Ето ги. 140 пъти, хора.
140 пъти. Майки. Сега човек, 141, ние още малко 200 ще ги направим, бе. Добре хора, смятам това да бъде рая. Прибираме се вече, няма повече да паузираме изобщо, слагаме официалния край. Ако наистина епизодите или части са ви харесали... На майка ти. О, на майка ти. Майя, станаха вече 150. Така, 150 пъти вече на майка ти. Добре, стига толкова! Да, чрез, айди, Фокси! Окей, хора! Ако епизодите са ви харесали и поредицата ви станала интересна, дайте палец нагоре, бе, хора! Дайте палец нагоре! Абонат, разбира се, защото имам! Абонат нагоре, абонирайте се! И абонат нагоре за мен! О, да! И абонат нагоре за Фокси, защото Фокси е важен тук. Много важен. Много е важен. Аз те толкова, защото имам 671 абонат, надо човек имам. Май с пръчката. Я виж. Пръчка, която мязаща... Пръчка! Мязаща на Лайно. На тебе, майка. 152. Хора! Приебаха, майка. Абонирайте се за Фокси! Задължително! Задължително се абонирайте за Фокси! Имам само 77 субскрайбера. Чувате ли го? Има само 77, аз имам 671. Хора, аз хубаво, че имам 671. Ама гледайте повече видеята, а не само да се абонирате! Гледайте видеята бе, хора! Аз тук не снимам за Бог да прости, аз снимам заради вас, не заради мене си. Окей, хора! Казвам вече официален край! Стига толкова съм обяснявал и съм брощолевил глупости. Довиждане! До следващия път в Дели влогове! До следващата майка! Айде, хора! Чао!